Здравейте! Хубаво е, че е лято, но понякога на всички, когато сме си у дома и сме в отпуск, заобиколени от дечицата у дома, дните ни се струват малко по-дългички. Редом с разходките, с разни други планирани забавления, децата си искат своето. Затова сега ще ви предложа една забавна идея за работа с деца. Малко е трудоемка, но пък за сметка на това си струва. Аз си я направих, когато моите деца бяха малки, а сега я правя с удоволствие за децата, с които работя. И така, темата, която избрах, е лято. И какво всъщност направих? Направих гипсови фигурки с различни форми по темата лято. Мога да ви покажа ето тази морска звезда и ето тази мида. Изработката им е лесна, ако, разбира се, имате силиконов молд с такава или избрана от вас друга форма. Препоръчвам молдовете да са едри, за да е лесно и забавно на децата. Изработката е изключително простичка. Трябва ви гипс, добре е да е качествен, бързо съхнещ, малко вода и 10 на минути, за да изчакате формата да стегне и да постои малко на слънце. След което, когато стане бяла, тя вече е готова за работа. Оцветяването може да стане с акрилни бои най-добре, без много вода, но като по-лесен вариант и темперните вършат работа. Децата се забавляват страхотно и след това получават една фигурка, която им е за спомен или може да бъде използвана за апликации, за капани за сънища или просто за декорация на дома. Освен гипс, друг лесен вариант е използването на кварцов пясък или глина. Може да се използва и бързо съхнеща глина фимо за по-големички деца, които дори могат да изработят бижута. За повече идеи за летни и не само летни арт-занимания, последвайте страницата ни в линка под видеото. Хубав и усмихнат ден от мен!